Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини-игрите Бомби и Лавина от коли. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите за ОМГ и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. И още една важна новина. В момента съм нажил във Facebook страницата ми, където ще играя GTA 5 Roleplay, като днес или утре, нямам идея кога, на кой от двата стрима, но героят ми ще се забърка с мафията, защото настъпват едни промени, които ще разберете защо ще се случат. Има си причина за тези промени, героят ми все още ще си остане полицай, но започва работа с мафията. Днес или утре, нямам идея кога, просто елате гледайте стрима и ще разберете. А сега, приятно гледане. Бомбички! Ела, ти с твоите бомби. Е, какво ми е на бомбите? Мачка е. Ти какво взимаме тука? Аз взех фото. Фото вземи, фото. Фото ще ти футам на... Айде. О, в картата поне е по-приятна. Така, колко бомби? Ааа, само две! Красота! Мале, каква е вържена катастрофа предизвика тук. Волен, ти предизвика цяла карантирана България па катастрофа. То не това само беше на най-малкото. Да, из цял свят. Пази се, той е идва! Бум! Айде, няма съм първи. Обаче мразя мен да ме дима, драго. Проблема е, че това нещо е изключително леко. Леле, тоя човек как завиваше цено телепорт? Викам, че му удари за малко. Ей, не ме блъскай. Не, колата ми знаеш на какво прилича? Не искам да знам. А, какво? Тру е бомба. Обе! Че... Търтълче! Абе! Той изведнъж от моста ще падне долу без джъм, добре. Бум! Леле, точно зад мен гръмнаха! Как избягах, просто не е истина. Ама нещо много се бутат. Васе, колата ми е няма половината ми. Васе, 30 души сме. Да, знам. Нормално е да се блъскаш. На такава малка писта. Това не е писта. Добре. Ох. Не! Чай, слушалката трябва да се вдигна, че ми е гадно само в едното ухо. Трябва и двете дупки да са пълни. Васе, къде си? Възвичай грешно. Леле, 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 бягам от бомбите тук аз. Колата ми е няма наполовина, но точно... Обаче има... Да. Има някакво забавяне, което не ми харесва. Има, да. Ох, бягайте, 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 бягайте. А това да си на мост, изнъж да падне долу от нищото и да си бомба? Да, има един такъв дет се телепортира лекичко. Гледай сега тука! Майко! Много хора си заминаха. Аз също съм имал и веднъж, а не, имах и също спергаля. Тук с 32 коли просто отвратително. Да, малко. И то тия големи коли. Айде! Турбо, ще предадеш ли? Не. Аз кумър, по-шим бъл. А, предаде! Предаде. Въй! Айде! Вързия! Виж ми колата, вързи. Не мога да гледам, чакай. Ей, болен! Просъхнал! Яко таргетинг. Не, Хромо! Хромо! Но, това беше добро спасяване. Да, обаче аз ще успея ли да спася? Да, спасих кожата на някакво. Леле. Макай се. Давай, Васе, можеш. Мога. Ще те убия! Песенът. Могъл съм аз! Гален турбо! Спаси ли се? Да! Виждам един розов задник тук. Ти става трашка, какво се буташ? Майко, махам се! So бягай! Мале! Андрей, ще се спасиш ли? Да.
правим. Спаси се! Имаш ли друг избор? Нямах абсолютно никакъв. А what? Леле, ама то става кла! Как изобщо върви това нещо? Да. Ето, тука ще го таргетвам. Трябва да го убием, за да спасим населението. Аз говоря на сето бре от мен. Аз ти невъзможно да ме убиеш. Аз може мога да, да ви избивам лека по лека. Аз не бързам да ви избивам. Бавничко, спокойничко, един по един. Аз наистина нямах къде леле, да ходя. Леле, то как глична. Имаше! В гроба! Не, нямах. Това винаги е опция! Майко скъл. Не, бягай. Ох, аз се забив в стената. Бягай. Май. Голямо бум. Опа, турбо. Абе, какво ме правят? Каска. Боцкаме те! Абсолютно всички страни. Бягайте на другата страна. Оле, бум. Айде, ко***! Пътувай! Да не умреш. Леле. Тука как се разминах с тия двете бомби? Не спреме да играем. Пак аз бе! Я вземайте, не знам на кой е дар, обаче аз съм рип. Ти си рип, много рип. Те сте заобиколили за бомбата. Връщам се обратно. Тофу, заповядай! Съжалявам много, ама нямаше как. Пак ли бе? Ох. Не! О! Абе. Анди ли се блъскаше така? Да. Ви сте гадове! Брейк, буста и ми драйва си знаят работа. Опа! Да. Тия двамата! Да, пред мен си заминаха. Млади и зелени. Защо казвате на Турбо Анди? Защото може би така се казва. Вау. Може би. Може да е и нещо друго. Може да е нещо друго, никой не знае. Чай да видя на къде да бягам са. Защото е много важно да знам. Добре. На тук. Не! Бягай! Как и голямото име на Анди, опити се да познаеш от три пъти. Добре, избягах му. Поне за сега. Бум. Майко. Черц. Едно в едно съм. Кое? Кое остана? Траш. Андислав. Добре. Да. Айде, мачкай! Мачкай, казах ли ви! Удри! Уху! Край. Това го минавам първи. Айде бе! Айде, кой ще го мине първи? Сега ще видите, че аз ще го мина от първия път без да умирам. Айде, ако не го мине, какво правя? Ми нищо. Браво, Вайпере. Епик Вайпер, епик шит. Така, айде. Да, щеш да е хубава колата ми поне... Ай. Защо се забиват? Аз го минах. Дева, на половина за тебе. Иди. Аз се ядосвам. Така! Ти си ядосваш! Те ме блъскат. Аз съм първи.
Ооо. Не мога да играя. Леле, броня! Леле, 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 леле. Вече къвчата си. Абе! Кво ми се смееш? Гераш ли ме? Не, аз не финиширам. Аз се смея как пищиш като момиченце. Брат! Тъпи колички нещастни. Добре, а малко... Тук... Така, оп! То реално в началото, дете падаш отгоре най-трудно. Брат, ще ти чупа нещо. Гледам се. Не, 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 не! Ма те количките бъгват, бе. Да, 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 много десинхронизират. Това ми беше първата погода сега. Е, вау, ето тъпия десингвате. Оооо! Точно на финала. Познайте кой го мина! Я ще е сланина! Олеле! Колата ми е много яка. Дано сме с един живот. И дано са малко бомбите. И дано да не роба пак върни. Добро да играйте, чудесно. Рейсъра да не троли, че ще бия ти F4. Той е хоста, той ще троли. Знам. Две бомби, добре, супер. Леле, за малко щях да си я взема. Добре. Оттървах се. О, има някакъв лак. Има някакъв лак обаче, това не ми харесва. На някои хора. Ромео! Какво правиш, Ромео? Леле, той рейсъра какво салто направи? Човек! Ужас! Айде, тука се сблъскаха. Довиждане, приятел! Болен, къде си, бе? Вирус! Охо! Чакай, че тука е другата бомба. Леле, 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 леле. Ега ти лага. Айде, умря той, скълчето. Айде, то е до мене с бомбата. Не, аз не умрях. А? Ромео се заби в мене. Болния е бомба! Умри! Вирус мръсен. Айде, то с бомбата. Пфф, не го оцели! Не го оцели! Ще умре ли болния? Ще умре ли? Гледаме го! На хоризонта умира 3, 2, 1. Не. Мале! Айде! Мале! Човек! Бомбата гръмна точно зад мен. Колата ми пуши, колата ми пуши, край. Аз ще гърмя. Аз ще гърмя. Карма! Карма! Не! Инстант карма. Да, колата ми ще гръмне всеки момент. Любимата ми дума. Е, брат, не го заслужавах. Заслужаваш го. Защо? Защото ме прекълна да умра. Не съм те! Айде. А така, лейка. Ами, имаше 3 бомби, от които една спечелих, една умрях както си трябва и на една просто колата ми гръмна, защото бомбата уж се е взривила твърде близо до мен. Но няма значение, имаше и други модове, но не бяха подходящи, не станаха забавни и затова реших да не ги включа. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!